Здравейте, зрители на канала T-Sport. В днешния ден излезе в медийни публикации, че срещата от европейските квалификации срещу Унгария ще се играе пред празни трибуни на стадион Христо Ботев в Пловдив. Причината за това, че матчът ще се играе без публика е евентуалните размирици от евентуални протести, които биха се провели срещу ръководството на БФС. Наистина излязаха информации, че феновете подготвят протест именно по време на самия матч, за да изразят негодованието си спрямо управлението на футбола от Българския футболен съюз, начело с Борислав Михайлов и Йордан Лечков. От няколко кръга насам, както сте забелязали, по инициатива на Бойко Величков се провеждат така едноминутни скандирания в 18-та минута срещу управлението на Българския футболен съюз, като съответно последваха и глоби от тяхна страна за използване на нецензурни думи, може би, или по една или друга причина, не знам, но клубовете биват глобявани за поведението на феновете, което е напълно оправдано предвид това, което виждаме през последните 2 десетилетия като управление на футболния съюз. Това, което излезе днес като новина, е повече от скандално и ако наистина причина за това да няма фенове на европейската квалификация срещу Унгария е това, че може да има протести срещу ръководството на БФС, наистина е меко казано скандално. Не е нормално да гониш феновете на националния отбор, които и без това намаляват със всяка изминала година заради такава глупава причина. Наистина огромен страх тресе ръководството на БФС и това е последния пирон в техния ковчег. Дали това ще доведе до някакъв още по-силен протест, можем само да гадаем, защото наистина повечето футболни фенове в България им е дотегнало до крайен предел от това ръководство. Наистина виждаме и през последните години, че националният тим е все по-зле и по-зле. Тази година даже не можахме да запишем победа. Младен Кръстайч бил уволнен, съвсем логично и на негово място ще застане Илиян Илиев, който пък постави няколко условия за да застане начало на родните лъвове, а едно от тях е да продължи да води тимът на Черно море. Той изтъкна и това като причина, че се е съгласил да работи именно заради работата си при моряците, които пък показват наистина страхотен прогрес през този сезон и в момента едва ли не делят първото място. Попитахме и вас дали вие сте окей с това назначение и общо взето резултатите са много близки. Половината от вас смятат, че Илиян Илиев ще помогне на тимът да тръгне в правилната посока, докато останалата част смятат, че копанието ще продължи. Ако трябва да сме честни, Илиян Илиев наистина е един от най-добрите, може би най-добрият треньор в България в момента и наистина неговото назначение е така, може би до някъде измиване на ръцете от страна на БФС, за да си кажат феновете, ето назначихме добър треньор, сега всичко ще тръгне нагоре. Аз лично съм много скептичен и то не е заради треньорските качества на Илиян Илиев, а просто толкова си могат играчите, качествата им са доста съмнителни, дори на най-добрите ни играчи в лицето на Кирил Даскалов. Какво е вашето мнение? Какво трябва да се случи на срещата срещу Унгария? Трябва ли да има наистина протести? И ще може ли Илиян Илиев наистина да вдигне лъвовете и да покажем поне нещо срещу силния тим на Унгария, който най-вероятно ще премаже нашия национален отбор? Кажете вашето мнение. Ако ви харесва канала ни, абонирайте се, харесате това видео, можете да станете и член на канала ни и кажете какви други видеа, на каква тематика искате да наблюдавате. Благодарим!